до среднощ вчера, участваха на различни панели, от сутринта продължихме с Европейския си съвет. След малко започва и срещата с премиера на Индия Моди. Но искам да напомня, още 2017 година в Гьотеборг лидерите и Европейската комисия започнахме да развиваме плана за Европейския социален стълб. Винаги съм казал, че Европа е най-доброто място за живеене, че Европа е и най-демократичната организация, която може да работи. И затова всички ние от вчерашната среща на държавите членки за радост постигнахме в Порто и благодаря на Антонио за страхотната среща. Исторически успех. За първи път постигнахме ясен ангажимент, амбициозен на лидерите на държавите от Европейския съюз, на Европейската комисия, на Европейския парламент, на всички социални партньори, които подписаха и така нареченото споразумение за социалния ангажимент от Порто. Благодаря, Антонио. Разбира се, важно е да кажем за тези, които не са запознати с детайлите, в България явно са много, какво е плана за действие на Европейския стълб за социални права. Той се стои от три, би ги нарекал акцент. До 2030 година най-малко 78% от населението на възраст от 20 до 64 години да бъде взето, да има работа. Второ, най-малко 60% от всички пълнолетни лица да участват поне едно допълнително обучение през годината за дигитални умения. Трето, броят на хората в риск от бедност или социално изключване да бъде намален с най-малко 15 милиона до 2030 година. Защото, искам да напомня, преди 4 години нашето правителство постави образованието на първо място. И освен справедливо възнаграждение на учителите, ние направихме и революция относно дигитализацията на обучението. И само в рамките на седмица успяхме да въведем и онлайн обучение от 1 до 12 клас. Благодаря на учителите, които също се обучаваха. Благодаря и на родителите, които помагаха. И разбира се, на министъра на образованието за неговия принос. Само искам да напомня, това, което днеска решихме, което днеска подписахме, вчера на панела за социалния стъп говорихме и чухме всички, ние започнахме да го правим преди 4 години. Не само пенсионерите и възрастните хора вече са във фокуса на Европейския съюз. Във фокуса са децата. Напомням, че ние вкарахме над 50 000 деца, които никога не бяха влизали в класни стаи да се обучават. А това, че направихме и от 4 години задължителни градините, именно сега това в Европа се поставя като план за действие. А ние вече сме го направили. Друго, което е изключително важно, да се обучават децата в специалности, в които след това има пазар на труда. Да, има много модерни, хубави висши образования или висше образование за децата, които избират. Има ли пазар за него? Не. На нас сега са ни нужни машинни инженери. Нужни са ни технолози. Това, което в следващите години в България ще се развива. Германците дадоха пример с автомобилната промишленост. Казвам го, защото ние имаме над 250-60 фирми в автомобилния клъстър. Минаването сега на различни двигатели, електроводородни, каквито или да било, ще бъдат с много по-малко части, много по-малко производство. Много квалифицирана работна ръка ще бъде освободена от тези дейности. Или както Антонио Кошта в Португалия каза, ама те ще имат и много по-малко ремонти, хиляди, милиони сервизи, ще имат по-малко работа. Затова COVID-19 даде и един тласък за социалния стълб, за
трансформацията, за начина по който трябва да обучаваме децата, как да подпомогнем възрастните, за да могат да не изпаднат от пазара на труда. Много важни неща, които се надявам и в бъдеще да бъдат продължени от това, което сме направили към момента. Разбира се, и COVID-19 беше застъпен. Всеки от нас сподели своите грижи, тревоги. Предполагам, след малко индийския премиер Моди ще бъде още по-тревожен, като знаеме какви са цифрите по 350-400 хиляди на ден заболели, хиляди починали. Така че тревогите ще продължат. Но това, което пък Урсула, за което винаги съм и благодарил, ние в Европа винаги малко по-бавно тръгваме, защото то е нормално. 27 държави членки, плюс Европейски парламент, Европейски съвет, Европейска комисия. Докато цялата тази машина се задейства, малко се забавихме с ваксините като Европейски съюз, но сега над 200 милиона ваксини се поставят. Виждате, България вчера постигнахме рекорд, благодаря на докторите. 37 хиляди ваксини на ден. Един среден град по големина в България. И това сега продължаваме. Само в понеделник идват още 300 хиляди ваксини. Следващата седмица още 400 хиляди ваксини. Така че и трите приоритета, които сложихме в началото, плюс зелените коридори могат да работят на макс. А това пак искам да ви върна. Тези, които сега много обичат да дават оценки, които говореха за чипиране. Помните ли за РНК ваксините, че ни чипират? 37 хиляди българи вчера са се ваксинирали. Всички лъжи една по една заминават в коша. Остава свършеното, направеното и работата. Така че благодаря на всички, които участват в тази дейност. Разбира се, искам да кажа още нещо, което обещах на туристическия бранш за въвеждане на зеления дигитален сертификат. Целта на този... Целта на този дигитален сертификат не е да затрудни или да има неравенство или да препятства. Представете си една опашка, в които имат дигитален сертификат на аерогарата, го показват и минават, а този, който няма, просто отиде на гишето да го проверят. Така че ние и тези, които нямат или не искат да се извадат, или не искат да се вакцинират, просто ги улесняваме, защото другите ще минат по-бързо. Какво направихме към момента, за което благодаря на министър Ангелов? България е една от първите страни в Европейския съюз, това и към туристическия бранш, особено към професора, който така станахме радше добри приятели. Реализираната услуга за издаване на сертификати и предоставили тестови данни в общоевропейската база данни. В резултат на това, на 7 май вече бяха извършени успешни първоначални тестове за съвместимост на българския образец, дигитален зелен сертификат, с системите на Швеция, Австрия, Румъния и България успешно използва и валидира данните на останалите държави в Европейския съюз. За пример, Швеция потвърди, че успешно са разчели и валидирали данните от българския сертификат. Пък аз благодарих на Штефан, техния премиер, че 2017 година от Гьотеборг стартира социалния път и на Европа в момента. Отново на 7 май, съгласно общ европейски график за интеграция на системите, бяха проведени и тестове за интеграция в Европа, портала за европейски цифров зелен сертификат, който се осигурява обмяната на криптографска информация между страните членки, необходима за валидирането на дигиталните зелени сертификати. По време на тези тестове България успешно предостави свой криптографски материал и получи информация от останалите държави членки. За това на 14 май предстои приемателно тестване и след приключването му България ще бъде една от първите държави в Европейския съюз, включена в програмата Дигитален зелен сертификат, още при стартирането и на 1 юни. Така че, моля,
служебния кабинет да го има това предвид, тъй като сроковете са много важни. Разбира се, понеже вчера говорих за темата за подкрепата от всички държави членки до един в НАТО, с нощи, благодарение на премиера на Чехия Бабиш, който каза благодаря ти Бойко, а на теб, чрез теб, на всичките български офицери, служители в специалните служби, на българските прокурори, които работят съвместно с нас пред всички колеги. И по същия начин и много други. Просто само го давам за пример. Казах сега с премиера Моди на Индия, малко все пак да разведра обстановката, помните, че по него изключително настояване, тогава се обади за да подкрепиме йогата. Тъй като България има десетки хиляди хора, които се занимават с йога, аз първи момент малко се така засмях тогава, но толкова, а в света милиони, и особено в България, то не е само модно, то е много здравословно, много добро за духа, за тялото, за гъвкавостта и всичко останало, така че специално ми благодари за подкрепата. Сега след малко ще се видиме и ще го поздравя и по тази тема. Ще ми се накрая да спомена и няколко неща от политическата обстановка. За разлика от другите, аз мисля, че само може да ми е мъчно, да ми е жал, да съм тревожен от това, което наблюдавам. Но все пак, понеже в Европа се говори винаги в цифри, всяка стотинка, всяка цент на данъкоплатеца се мери и преценява къде да се сложи, парламента беше закрит. Аз се надявам, че и президента Радев не се гордее с продукта, който една година създава и накрая го изпрати в парламент. Гледайки ги, не може, не предполагам, че не се гордее с тях. И разбра какво направи. Ако не е разбрал, още по-лошо. Но тези избори, които минаха, бяха 150 милиона за машини, за средства за вакциниране на членовете на избирателните комисии. Помните, близо 80 хиляди души вакцинирахме, за да могат да са готови за избори. Работиха маса хора по въпроса. Закупихме като собственост на държавата машините. И за 8 работни дни, като разделиме, те имат 8, защото те си провалиха поради липса на кворум едно от заседанията. Излиза, че тези избори за работата на тези хора, не им давам оценка, за радост народа ги видя, струва 18 750 000. По 19 милиона на ден струва това шоу в парламента. Хубаво, че го закриха, защото с това шоу щяхме да фалираме. Разбира се, нека не ни подготвят някой още по-скъп. Защото сега наново ще похарчим 100 милиона. И само след 1-2 месеца още толкова за президентските избори. Извинявайте, ма когато Европа и света броят центовете и се чудат как социално слабите, отхвърнените, закъсалите по време на COVID-19 да бъдат компенсирани, да бъдат ние стотици милиони харчиме за шоу. Нищо друго. Разбира се, да му благодаря на парламента. Две неща направи. Нека аз съм добронамерен човек. Да приеме, че избирателният им кодекс, къвто за всички, такъв и за нас, каквото такова. Мисля, че се постараем отново да сме първи. И второ, всъщност две неща са взели като решение. И второто им благодаря, макар че не знам дали някой няма да го обжалва, защото те ни уволниха още първия месец, преди един месец. В желанието си да ни няма, обаче Конституцията беше казала друго. Но това може да се обжалва. Второто беше за Air Policing-а, за да можем да си пазим небето, заедно с колегите от Румъния. Те
ратифицираха предложението на Министерски съвет. Две неща за месец и половина. Чудесна работа свършиха. Благодаря им. Виждам, че продължават, а те вече няма парламент, но те продължават. Защото може би си мислят някои от тях, че може да не станат пак депутати. Глас народен, глас Божий. Видяха ги едните и другите, и нас, и тях. Но това ще струва много пари. По 19 милиона на ден. А представете си ги това в земеделска продукция, в асфалт, в образование, в здравеопазването за докторите и медицинските работи. Представете си. Така че ще започва срещата след малко, просто исках да ви информирам, както винаги, какво сме направили в нощните доми, защото Португалия, знаете, с 2 часа назад от нас и за тях е 12, за нас е 2, а нощеска беше 3.